И както ви обещах и от вчера, днес ще представим една много интересна процедура. Казва се радиочестотен лифтинг. Даже ми е трудно да го произнасям, нямам абсолютно никаква идея какво е това, но пък точно поради тази причина съм поканила един компетентен човек, доктор Емил Бардаров, който ще ни разкаже малко повече за радиочестотния лифтинг. Нали така? Да. Какво е това? Радиочестотен или радиовълно всъщност касае се за радиовълни, които са в комбинация с инфрачервени лъчи. И по този начин се постига едно стимулиране на колагеновия синтез като дълготраен ефект, а в същото време самата процедура има един така по-краткотраен ефект, който се дължи на това, че се скъсяват термично колагеновите влакна и се получава почти моментен лифтинг ефект. Добре. Съвсем нова технология. Бардаров, може ли да ми кажете на достъпен език за мен какво е радиочестотен лифтинг? В смисъл, какво правите и какво се получава реално? Нали, не е така научно казано, ами изглаждаме си бръчките или повдигаме си кожата или какво правиме с това нещо? Значи тук целта, основното, което е, тъй като в годините се получава едно намаляване на синтеза на колагена, на еластина и оттам се получава едно отпускане на кожата. В случая... Тази процедура е за жени, които са в така малко по-напреднала възраст. Да, когато има отпускане на кожата, сега то може да бъде при различна възраст, в зависимост от това доколко е излагана, примерно, на слънце кожата, какви са генетичните заложби, но най-често след 30 годишна възраст вече при жените се налага да се прави такъв радиочестотен лифтинг и вече в зависимост от това доколко е тежестта на тези увреди на отпускане на кожата, тези серии, които се правят от процедури, могат да бъдат един път годишно или два пъти годишно. Всичко зависи от това доколко отпусната кожата. Но това се прави на цялото лице? Значи това нещо се прави на цялото лице, може да се прави на шията, в същото време може да се прави и на тялото. Особено при отпускане кожата на корема, на бедрата. Тоест може да го правят жени, които са родили, да кажем? Разбира се, да. Когато има такова отпускане, наистина има жени, които примерно изглеждат перфектно, но след раждането, даже имаме доста такива пациентки, които се получава едно отпускане на кожата в областта на корема и една комбинация на този радиочестотен лифтинг, особено ако се комбинира и с адекватна мезотерапия, се получава едно много добро възстановяване на кожата на корема след раждане. Реално от първия път ли виждаме ефекта, който получаваме от процедурата? Сега, значи, аз, както обясних в началото, има два вида ефекти. Единият е краткотрайния, който се дължи на това, че се получава от топлината скъсяване на колагеновите нишки. Това е веднага видим ефект, краткотраен. Той е от порядъка на 5 дена. Обаче ние гониме един по-дълготраен ефект, когато вече имаме стимулиране на синтеза на колагена. Това нещо вече се получава след серия от процедури. Тук става въпрос за процедури от порядъка, пак разбира се, зависи от тежестта, на отпускане, но от порядъка на 4 до 5 процедури. Това са процедури, които се правят веднъж месечно. И дълготраен ли е ефекта от тези процедури? След което, разбира се, то няма нищо вечно, да. Разбира се, съжаление, е необходимо да има такива поддържащи процедури. Сега, тези поддържащи процедури не е проблем да се правят и веднъж месечно, но по принцип нормално те се правят на 6 месеца. 5 процедури ежемесечно и след което, примерно, веднъж на 6 месеца правите по една поддържаща процедура или тогава, когато усетите, че имате нужда. До колко процента се изглаждат и бръчките и се изпъва и се повдига кожата? Значи тук говорим предимно за лифтинг, значи за лифтиране на кожата. Това, което вие примерно правите, когато хванете, да речем си повдигнете кожата. Много жени го правят това нещо, представяйки си как примерно биха изглеждали след един оперативен лифтинг. Нещо подобно, нали, се получава и с радиочестотния лифтинг. Какъв ефект реално ни дава? Смисъл, не е на 100%, нали, да може да възстановим това, което сме изгубили. Значи, на 100% не, но това, което вие може да постигнете, на едно лифтиране от порядъка, да кажем, на около 70-80% от това, което вие може да постигнете, когато лифтирате така с ръце. Ако отидеме да се оперираме, да си направим лифтинг, тогава на 100% ли се
коригира? Това вече оперативното, значи има два момента. При оперативните интервенции, че единия път прекалено се обтяга кожата и те хората почват да добиват един така монголоидни черти. Другия е, когато, примерно, пък не се отнеме адекватно количество от кожата и, примерно, няма кой знае какъв видим ефект. Тоест, може да кажем, че чрез тази процедура, която ще ни покажете след малко, може да избегнем оперативната намеса и да постигнем пак такъв желан ефект, какъвто би ни донесла и операцията. Именно и това позволява, примерно, този тип процедури, радиочестотния лифтинг и съответните други неагресивни терапии, като филър и мезотерапия, ботулинов токсин, всичките тези неща позволяват едно отлагане във времето на хирургичните интервенции. И много интересна една статистика. Примерно 80-те години, началото на 80-те години, дела на хирургичните интервенции е бил някъде към 82-85%. Сега нещата са точно обратно и техният брой е сведен от всичките естетични процедури някъде до около 12-13% е дела на хирургичните интервенции. Повечето интервенции вече са от този тип по-консервативни, без хирургични интервенции. Това, което на мен лично ми е много любопитно, е в България, понеже нали сме в България, какво ви прави впечатление? Дали българките са започнали повече да обръщат внимание на тази част от тялото си, на това, че годините напредват, или все още вярват, че младостта е вечна и красотата? Да, значи има прогрес определено. Аз лично се занимавам с такъв тип процедури, естетични процедури от 1998 година и бях един от първите, които започнаха да занимават. Трябва да ви кажа, че тогава много малко жени, тези, които бяха живяли в чужбина, знаеха и си правеха такива. Примерно тогава имаше един голям стрес, даже от елементарно нещо, каквото е химичния пилинг, нали? Изпадаха в ужас, че ще им се сложи киселина на лицето. Но сега все още изпадам в ужас, между другото, защото не всеки е компетентен да го прави това нещо. Това е следващия момент. Нали? Наистина много е важно да се проучи, когато решите да си правите каквато и да е била естетична процедура, дали е хирургична, дали е по-консервативните, да проучите лекаря, който ще ви прави тези процедури, да видите, примерно, винаги имате познати, които са се правили, примерно, просто да видите резултатите, защото много пъти жените, предимно жените, докато мъжете също си правят този път, такъв тип процедури. И те си правят лифтинг. Да. Обаче те, трябва да ви кажа, много по-детайлно проучват лекаря, при който ще отидат. Докато жените много пъти имат едно импулсивно решение. Да, или днеска, или никога. Да. Точно така е. Утре вече може да е късно, нали? Да. Така че е хубаво преди това да се информирате за лекаря, какво той е правил и тогава вече да пристъпите. Сезона има ли значение при тази процедура? Специално за радиочестотния лифтинг няма проблем. Зима, пролет, лято, есен, никакъв проблем, тъй като тук се касае за радиовълни и инфрачервени лъчи, които са добавени. Няма проблем. Проблемите с сезонността се касаят за химичните пилинги, макар че има химични пилинги, които могат да се правят лятото. Прекъсвам ви, за да видим и рекламите, след което съвсем наживо в студиото ще видим как точно се прави радиочестотен лифтинг.